Значи казвам се Симеон и искам да ви кажа, нали, защо протестираме ние момчетата. Какво? Протестираме. Добре, че Мартин Карбовски реши да поясни какво точно правят, защото и аз не разбрах думата. Защо проституирате, обясняваш? Защо протестирате? Да. Какво правите? Проституирате или протестирате? Протестираме. Какво правите? Протестираме, би. Това още повече ме обърка. Сега не знам, проституират ли, протестират ли или просто си простират. Протестираме, би. Проститутки сме. Така кажи, бе. Сега вече можем да продължим с интервюто. Тук излизаме да проститираме на това място, горе, където минават колите. Добре, аз не мога да разбера кой би искал да спи с тебе. Не се засягай, ама... Те много хора искат, който да спа с мен. Ти ме гледаш така сега вечерта, не мога да ме познаеш. Въобразявам се като жена. Ти добре си въобразяваш като жена, ама другите дали успяват да си въобразят това? Вечерта не мога да ме познаеш. Въобразявам се като жена. Аз познавам един, който се въобразява като дядо Коледа. Ама нека чуем причините на Симеон да се въобразява като жена. Гладостта така направил да сме долни. Кой направи така? Гладостта. Компилациите от думи не спират. Тази явно гладът и младостта вървят ръка за ръка. Гладостта така направил да сме долни. Кой направи така? Гладостта. Бас държа, че на Симеон му се иска да запее песента «Гладостта си отива на...» Господин Танев, сега момента не е подходящ за песен. Ти къде си научил тези обноски? Моля? Имаш обноски. Имам. Еми, откъде си ги научил? Защо съм израснала пред хората? Как пред хората? Пред хора. През същества съм израснал. Пак добре, че не каза, че е израснал при съществителни. Общувах. С българи съм общувал. Имам приятели българи добри, Ние сме нови. които са ми направили, нали, голям жест, голямо уважение. И ме уважават си още. Има си много такви елементарни неща, нали, как да се държи човек. И зато и знам български, и знам да говоря нормално за себе си. На това му се вика да знаеш български. Протестираме, би. Въобразявам се като жена. Гладостта така направил да сме долни.